Здравейте, казвам се Диана и искам да споделя, че след много търсене, случайно чрез приятел намерих собственика на E&M Health, Мехмет, който ми намери един от най-добрите доктори в Истанбул за регенериране на коса чрез стволови клетки. Процедурата е от 1 година и се извършва само в Щатите и в някои държави, но той беше доста компетентен, за да намери този специалист. Много съм доволна от неговото отношение, взимание от летището, превежда всичко в клиниката от започване на процедурите до край, и поради това, че всичко мина толкова гладко, си направих и някои други процедури, като ботокс, филъри, и останах много доволна. Бих се върнала пак при него. Благодаря ви много за доверието.